Здравейте, аз съм Стефани Филева, а вие сте с Малки разговори с Lady Zone. Днес на гости ни е едно много талантливо момиче, което попорасна вече пред нашите очи. Здравей, Крисия, здравей. И добре дошла. Благодаря. Как си прекара лятото? Ами, тази година лятото беше сравнимо различно от миналото. Миналото беше много по-активно и по-широко скорено, обаче тази година си почивах, може да се каже. Във Варна. Бях си там и там си почивах и си се забавлявах. Започва новата учебна година. Да. И за тебе какво предстои? Ами, нова учебна година. И нов материал, който трябва да уча. И много нови музикални предмети, които ме очакват те първа да започвам да научавам и осъзнавам. И които пък много ще ми помогнат да се ориентирам сама, да мога да пиша музика. И всичко останало, което много ме ексайтва. Отварям очите си, нов ден е. Бързам, не искам да губя минута време. Слагам тениска, дънки, кецове. Излизам да обърна света. Ти се връщаш в музикалното училище в София. Да. Вълнуваш ли се? Или се притесняваш? Не се притеснявам, защото аз познавам обстановката, приятелите, хората, учителите. Може би ми стана малко неочаквано, защото в последния момент го реших, понеже много работа ме очаквала в София и реших, че така е най-редно. Понеже и тук ми е най-удобно за работа. Как се случват нещата в едно музикално училище? Ами, как се случват? По принцип, аз лично за мен мисля, че се научават нещата, като всеки знае нещо, другия разбира от другия, оттам се разбира, оттам и аз така лично се научих. Не чак толкова от учителите и от учебници, отколкото от знанията на съученици и на по-високи класове. Което е много забавно, защото, например, в музикалното в София, в коридора постоянно е музика. В смисъл, то няма тишина в това училище. То постоянно е музика, дори в часовете. Дори в часовете и то ти чуваш, научаваш и ти цялата ти муза, цял ден е музика. И ти научаваш от въздуха. Виждам другата, в мен отразена, умна и добра. Непобедена, тя е силен воин и те очакват там на другия завой. Май месец ти участва в един проект на Дисни и излезе твоя песен с тях. Разкажи ми как се чувстваш след това? Много, много хубави отзиви имаше. Много добре се почувствах, че успях да зарадвам хората и да ги вдъхновя по някакъв начин, да повярват, че принцеският живот не е само детски, а е много, много по-голямо нещо и да доставя повече доброта и радост, както е главното заглавие на принцесите, на проекта с принцесите. И е много важно и възрастните, и по-големите, и тинейджери, и всякакви да го приемат, че това не е просто детски проект, който само децата трябва да гледат. Ами просто, ако вникнеш в песента и в самия проект, можеш да разбереш много. Какво ти донесе най-вече, освен преживяванията? Ами научи ме на нещо. Много важно да запазим детското в себе си и че когато въпреки, че сме деца и сме малки, ние тогава сме най-зрели и просто в момента сме го по някакъв начин усъвършенствали. И да, просто трябва да държим на това малкото в нас, това дете, което ние сме били. Ти каза, че бързаш да завършиш училище, обаче бързаш ли да пораснеш? Не. Оф, не. Въобще не искам. Въобще не искам да пораствам, но се налага. А над какви проекти работиш в момента? Предстои ли скоро да излезе твоя песен? Мога да кажа, че на първо място най-важното, което правя, е пиша песен, но малко по-различно от стила, който правя. Не е толкова позитивна, защото искам по някакъв начин да разкажа и тежестта в живота. Това, което е от другата страна на усмивката. Добре, а какво те вдъхнови, ако мога да кажа да напишеш такава песен? Много неща. Просто мога само да ти ги изпея. С кой музикант от българската сцена би направила песен? Ами, много се вдъхновявам от Fire. Текстовете му са много добри. Иначе мисля, че нещо много интересно бихме направили, защото мисленето му е много интересно и по-правилно от на повечето рапъри. Ще бъде днес на планета, надежда ми светлина.
Какви доведе детската Евровизия у нас? Искам да те попитам, искаш ли да участваш в самата Евровизия един ден? Ами, искам ми се, защото носталгично ще ми стане и ще мога да изразя детската планета, но вече в голяма детска планета. Или може би планета за големи, да, за пораснали деца. Зряла планета, окей, така ще го кажа.